Здравейте, прекрасници! Нека да направим с вас едно ритуално прочистване, което ще бъде утре на 23. Можем да го направим също и в дните преди есенното равноденствие, денят преди и самото есенно равноденствие и зимното такова. И нека да започнем. Освободете мислите си и слушайте. Разлепвам, развързвам, изтеглям от моето видимо и невидимо тяло, от моите клетки. Междуклетъчно пространство и матрици, всички болести, прилепвания, обсебвания, привързвания, ларви, същности, демони и хора. Изваждам и неутрализирам всички вредни за мен вещества и токсини,